Какво искаш да ми кажеш? Моля се съберем в конферентната зала, само че нашата. Аз ще кажа на двете валкирии. Кой си ти, бе? Билкарият го няма, но... Имам да говоря един въпрос с Аврора, командващия на селото. Заповядай. Знаеш ли къде е конферентната зала? Ако не е лада, ти е по Знам, да. Аз съм, да. Ако може, само двамата. Става въпрос за един, за едно нещо, което стана преди месец. Слушам. Ами един от вашите хора, нещо така много, доколкото разбрах е сенатор, нещо така много взе да се позволява, дойде и се правише на много важен... Сенатор Анасо? Същия, същия, дойде и... А то пълен къкто? Знам. И дойде и ми вика, ще ва изколя, ще ва избеса тук в Тунджуица. И това на мене изобщо не ми хареса. И точно за това идвам да говоря с вас. Книгата ви. Чети? Виждам. Това отговаря ли въпроса? Отговаря. Обаче това е от сега. Да. Днешна дата, нали? Точно така. Току-що се случи. Аз казвам, ако нещо стане за напреде, имайте на предвид, че този човек не би трябвало да е сенатор, много внимателно. Според мен. Много внимателно ме слушай. Слушам. Преди малко, ваш човек дойде при нас с 8 заредени арбалета с експлозиви. Вкарахме го в тъмницата, извикахме делегация, така че не знам кой проявява агресия. То жив терорист, бе. 8 арбалета с ракети. Затова трябваше да свикаме спешно конференцията. И когато някой дойде с 8 арбалета с ракети, всяка с по 8 бойни глави между другото, нека ти задам въпроса. Смяташ ли, че вие ще подходите дипломатично, както нас и ще свикате конференция? Или ще се качите на корабите веднага? Защото ние подходихме по пътя на дипломацията. Аз ще разговарям с сенатора. Може да бъдеш сигурен за това. Но не дай да подлагаш никога под съмнение и добрите намерения на Валхала. Точно за това ви казвам, че имате малко проблеми в властта. Не. Нямаме. Имахме проблеми в дипломацията. Те са изчистени. Ние сме вече съюзници. Добре. Пожелавам успех. Ако някога имате нужда от помощ, просто изпратете пратеник и ще дойдем веднага с корабите и с нашите арбалети, с многото бойни глави, за да изгоним нашествениците. Нещо конспирират. Не знам. Трябва да го проверя. Има някой тук точно под вратата и ако чувам го как се качва по стълбите и ако отворя вратата, ще го ударя с нея. Най-вероятно се е мислил някой. Майка ви шеба. Какво става тук? Обяснение. Предлагам да се организираме и да ходим в група от двама или от трима и до всички села, за да сключим договор за ненападение. Е тогава кой ще нападаме? Ами, новите села. Мисля, че Диеп са много ценен съдружник. Сътрудник, извинете. Грешка на език. Друго говорихте. Ами вчера бяхме с доктора, Диепс, бяхме на разходка за билки, му помага да събере. И отидохме в Диеп, тъй като е най-близко по пътя, там събирахме около пътя. И когато отидохме в Диеп, се срещнахме с техният съдия. И забелязахме, че те имат конституция, те имат трудов кодекс, те имат различни кодекси, имат добра законодателна система. Се развива доста бързо и доста правилно. Чия работа е всичко това? На адвокат, съдия... На консула. На консула. Нашия консул 3 месеца го няма. Не, аз мислих, че питате там кой го е направил. Да. Искате аз ли да ги направя? Ами, мисля, че се разберем и ще го направим. И това защо трябваше да си го шепнете? Защото не си шепнахте това. Защото стените са тънки и се чува, какво си шепнахте?
Не, предлагах, когато вие дойдете да си шепнем, защото в мазето в момента ни чуват. Имаме проблем с звукоизолацията. Ехо! Джиджа! А? Ще направя деца! А? Кво? Сега, въпросче. Защо вчера си своенравствал в Тунджевица? Не съм своенравствал. Отидох и говорих с техният консул да го питам докъде са с пътищата. И на прибиране засякох архитектът им, който е техният квестор и отговаря за пътя, и започнах да говоря с него. И видях жена, която се оказа, че е мъж. И я попитах... Грешен отговор. Казва се, защото все още не беше подписана Валхалската спогодба. Сега... Не, не, помислих го за мъж и щях да ви предложа да го вземем като данък. За това жена са много важни да документи, консул. Добре. Почни според мен да изготвяш конституция. Това е важно. Трябва да имаме вътрешни закони. Трябва ни закон за частната собственост. И закон за публичната собственост. А пък през това време, мисля, че най-доброто, което мога да направя аз е... Всъщност не. Това по-добре ти да го направиш, сенатор. Да. Проект за пристанище. Проект за пристанище. Трябва ни пристанище. Мога ли... Тъй като много сложна работа е тук да черта, мога ли да си го начертая в главата и по някакъв начин? Можеш. Добре. Елинка? Да. С тебе говорихме да правим нещо. Да. Тръгваме ли? Тръгваме. Консул, искам разрешение да отида на специална неупомената мисия с Елинка. Мисията от обществено значение. Добре, що от обществено значение. Ето и една книжка. Ние изчезваме, ще се върнем след ден и половина-два. Аз мисля да чертая тук и да помагам на консула. Чертай. С законодателните. Хубаво, ще да довършим селото другия месец. Отидохме на успешна експедиция, довършихме пещерата, която започнахме вчера. Докараните количества ресурса, депозирани в хазната. Капитане? Слушам. Какво ще правим с броните, тъй като имаме няколко човека, които все още не са екипирани с хубави брони? Докарахме достатъчно жигимант за поне един. За един и половина изкарахме. Ние имаме една броня, която е направена за Валкирията Златка. За Валкирията Златка? Да, да. Тя беше... Когато беше тук, вие казахте да направим на всички валкири брони, но да, тя заспа след като я направихме, значи, бронята. Депозирано във Валкирията Илинка има 4, или иначе казано 36 индивидуални скъпоценни камъка. А какво да направим с бронята за Валкирията Златка? Може да я дадете на някой оборотно и да направим броня на Валкирията Златка, когато Валкирията Златка се появи. Ето аз имам странното, че в случай не е още няколко месеца няма да я има, тъй като е командирована в далечна земя. Да, да, и аз го имам това чувство. Да, да, да. Тя отишла за злато. За злато отишла да си намери богат мъж. Абе да се върне с златни морковчета, да. Ще се върне с много злато. Капитане? Да. Имам много важен и много конструктивен въпрос за нашата държава. Прой. Имаме доста проблеми с редът в нашия град и мисля, че трябва да направим дневен ред и да се разберем, да се събудим и да го обсъдим в пълен състав. Говоря нашия духовен водач Билкар, нашият консул, нашият заместник консул, аз сенаторът и вие като главен генерал, генералисимус, съдя адмирал и родоначалник. И квестор. Да, всичко. И Яро, точно така. Точно така. И също мисля, че трябва да направим разделение на властите. Тоест всичко да се раздели в мен. Ами поне... И аз така си мислях, одобрявам. Да, трябва пак да има разделение на властите някакво. Добре, ще се разболе от шизофрения. Мина по-добре в полкото. Капитане, тук имаме... Винцак. Някакъв горски... Yes. Здравей. Донесли са ни го... Тук. Носиш ли ми документът? Имаме нещо за вас. Я да видим.
Аз, професор Кирков, консул на село Тунджовица, одобрявам село Валхала да бъде столица на остров Свети Андрей. Подпис: консул Кирков, сенатор агромайстор Зах. Окей. Чест и удоволствие. Имате копия, виждам. Да. Идеални сме. Консул? Да. Важен документ. Добре. Какво правим? То е някакъв от гората хванат, донесха ни го, не може да говори. Не може да говори? Да. Само кратки думи. Ти? Кон? Аз търси човек. Ти, кон? Учи език. Ти? Изтървахме коня! Тигри, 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 дак. Бак? Какво изпуснах? Ти, кон? Тигри, дак. Тигри, тигри, дак. Ти, кон? Аз, кон? А, така, карайте го в конюшната. Коне. Ти, интересно. Ходи, ходи. Ама кой ще го язди? Кой ще го язди той? А той е малко... Надявам се, не консула. Поне аз. Аз си. Аз си. Я ходи да направим... Не. Хомонкулуса. Не благодаря. Давай, благодаря. За да заченем кентавара. Не съм кон. Не съм кон, окей. Не съм кон. Да създадем кентавара или антихриста, не съм сигурен, но едно от двете със сигурност. Имам си кон аз. Мъж. Да, да, да. Ело е там в конюшната. Абе, стига бе! А да, всъщност е в конюшната. Еме, ето. О, то е шукаритетен. Босна ми, може това да е моят път? Ето го. Няма нищо. Не знам дали не е нече. Перфектно се пасва. Нямаше се долу. Ти! Храна? Има. Ти! Клошар? Не би мъч. Аз събуди бряг. Така, така, добре. Хора. Не. Намери. Не. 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 Лошкон, лош, лошкон. Ти къде? За тука, бе. Ти къде? От. Някакъв го намерих. Не мога да говори. Защо има човек вътре в клетката? Не, това е кон. Това е кон. А, той е канибал. Дай да пишем това. Яде конско. Да викна ли за месец? Така. Ти. А, вода. Давай, дей. Не, аз. Дълго. Сам. Гора. Ти. Рязан. Жим конституцията. Не. Пратете го при мангалите. На сюнечията го пратете. Прасе ядеш ли? Май си му харесва клетката. Аз лува гора. Прехрана. Добре. Аз въпрос теб. Добре. Можеш ли да потвърдиш информацията, че Escape Velocity-то около черните дупки надхвърля това на скоростта на светлината и нищо не може да избяга от тях? Посредством квантовата сингулярност, която се намира отвъд събитийния хоризонт на черните дупки. Така ли е? И Сашка, аз кон. Орбиталната скорост надхвърля ли скоростта на светлината? Тъмната материя се опитвам да разбера дали е някакъв глич в нашата теория за гравитацията или е супермасивна частица, която не взаимодейства с нищо, освен с полето на Хикс. Отговори ми. Отговори искам. Аз... език. Нужда. Иска да му отрежем езика. Разбрах го. Добре. При сюнечията да го пратите. Нещо друго. Иска да си използва езика. Май да. Лазар тука ли е? Скипър, я влез. Я виж дали иска да си използва език. Сваля гаш. Давай, давай. Не, стига, бе. Как го почна? Как го почна? Не, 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 влизай вътре. Влизай вътре, Джиджа. Джиджа, има... Не, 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 не,
Не мога. Сега ще разберем дали той иска мъжки кон да е бе или женски. Не, чакай. Очевидно те почна. Кой подбира, мастурбира? Али знаеш, кон е бач. Не, кон бегач и мъж е бач, не качва килограми, той изглежда доста мършав, така че поне едно от двете може и двете. Не знам какво да го правим. Тя влезе ти, бе. Добре, просто го писнете. Да ходи на майната си. Ма не бе, чакай бе. Що? Аз. Нужда. Учи. Ама нали това ти казвам, да разбереш за тъмната материя, за полето на Хикс? Не, има нужда от език. Има нужда от сюнечия. Трябва му буквар. Аз знам 4 езика, мога да го науча. Да направим кентавара, може да помогне. Спари, не, няма. Как така няма? Що може да си е тренирал езика през тези години в гората? Не искам да знам, Ти, религия. Ти, Бог. Авраам, Иисус, Ала. Кой? Один. Кой? Один. Майко, не мога. Да седи затворен. Не мога да се разправям с тия вече. По 5 на ден идват. Така, ти... Село... Тунджевица. А? Консул, ще го вземете ли при вас? Той избяга ли бе? Мисля, че получихме отговор за това, не? Чакай сега, как да му помогна? Шкито е, я влизни при него. Как да... Не, чакай. Той ще ме наебе отново. Това е идеята, така да го помогне. Ето така, гледай как се прави. Дръпнете се назад. Бързо се дръпнете назад. Бързо. Гледайте са. Назад всички, много назад. Бързо назад. Бързо. Бързо. Къци. Къци. Бързо назад. Пис. Бързо назад. Къци. Работи. Ма да. Наистина. Аз ви казвам. Без шак. Пс. Айде. За тебе. Не съм го натровил. Дървета. Нужда. Не, ти е риба, има нужда. Има нужда от града в дърветата или там, какво пише? А, коноха гакуре. Нихонно крума децо. А той нито един език не говори. Що му трябва дървета да ходи в селото скрито в Мадет? Да. При... Хокаге е сама. При Мадет е, да. Село? Листо? Да. Село Маде. Идва. Там. Мадо. Ай, той е на Хокагето протежето. Не бе, той мисля, че идва от там. Еми, пак да се ходи. Име. Какво има? Дума мен. Не мога се оправя с това метагеймер. Друго село. Изпрати. Супа, аз нуждаеш. Аз там. Виж сега, търси език. Ти рибички, врата, море. Тунджевица. Тагадак. Тодило. Чао. Айде, да се не разправяме. Ако обичаш. Рибички, портал, море. Тагадък. Чао! Не. Адиос! Сайонара, сенпай! Може да е вашия жокер, капитан. Нямам нужда от такива мета-жокери. Топките.